И здравейте хора, аз съм Ехоп, ние ще играем с Иарда, Абе, Гари! Гар 15 и Кол от BoyBG. Ето ти панталони да не си толкова гол. И това е, и днес играем на Skyblock. Тук има една тиква, не знам що. Който е отдолу, бе? Който е нещо отдолу? Тук ще си правим втори етаж. И той се метна. Да, честно казано, чак излевел. Развили сме се съвсем малко. Няма проблеми. Без мръчки. Питайте Гар 15, развили сме се съвсем малко. И този кактус. Дайте да опечем кактус. Бой в лавата! Знаете ли, че една кофа лава... Какво? Славата не може да се пече? Може, просто ми е лагнал. С една кофа лава държи почти половин час. Чакайте, това... Кирката да копая. Дойдох! Така, това... С тези както си трябва да вземем 32 и да направим зелена. Казвам... Дай малко кабелстон на младежа, бе! Иарда, Гари, дай малко кабелстон да завърша платформата отдолу. Аз мам те... Как ми грабна? Дай две... Тръпни са, бе! Трябва ми малко кабелстон. Уау, Гари, виж лавата колко държи, ела цъкни в печката, Гари. Ой! Ще ме развали гаш! Цъкнете в печката да видите Дай колко... 3 кабелстон, бе! Дай 3 кабелстон. Майка. Ето ти. Мерси. Не хабете Още дърво. едно, бе! Още едно. Абе, не хабете дървото. Що? Кирка ли ти трябва? Да! Ето ти. Мерси. Не е в мене. Който иска да ми види без прически очила. Твоята прическа... Хора в клипа на Ехоп, решете на кой е по-хубав. Ехоп, цъкни F1 и махни с панталоните. И на който му е по-хубав скина да кажат в коментарите. Цъкни F1. Спри да мърдаш. Дали е на този мангал и на този мангал? Аз да погледам мангал. И се едно, че си мангал. Сега! Давайте ми кабелстон да завършвам платформата, че тук ще има много яки неща. Допчо си направи някаква кирка. Имахме кирка, бе, Допчо! А тя в нея и пък тя зачупи. Допчо ма бъдна! Ще паднете в лавата леко. Абе, стига саровичката! Гари, какво направи? Падна! Просто. Значи, такова с кабелстон да опадна. Hello! Гари ще се пуши, а аз трябва да скоча от уралда, защото нямам... И видях... умрал. И видяхте как е. Гледай! Хоп! Гледай! Така, това е най-добрият начин как да си правите на ангел. I believe I can fly. Ау. То пак ще умре. Той се обича да ходи при... при кактуса. Хора от YouTube, искам да ви кажа, той се легави, обича да се потопи в лавата, обича да минава през тъпи кактуси. Това е за Гари. Той обича само това, няма друго. Дайте да посеем още един. И да пълят на долните
Ами, братле, ти само, ти се лигавиш и не правиш нищо сериозно. Аз тук се спама с мишката хубаво. Гари, мога пак да те махна. И той пак умря. Много си умен. Не бе. Мога да те махна, защото се лигавиш, а ние приемаме само яки хора в Skyblock. Всички да си махнат чата, да не виждат хората какво спамят. Скейл си го махнете. Чакай. И само да кажа от името на iHop, не, Гари 15 няма YouTube канал. Как са... Ама аз ще имам. И той не иска да имам. Не, аз ще. Окей, как са маха той? Ами отиваш в Option Chat Settings и Scale, дето ти е на 100, го махаш и го слагаш на 0 и готово. И Kick и Арда Аре, пиратка! и чао. Не. Какво? И Kick. Не дей, бе, не дей. Аз имам... Сори да не си сте легавил. Аз имам 30 кабелстон. Какво да правим? Ма той не ви ли прилича на нещо е ти? Да. Какво? И тук едно напреде, тук две нещичка. Да, почти всички. Тук почти всички в Skyblock се лигавят. И просто не са сериозни. Дай ми кирката. Най-много възразявам да махна. Най-много възразявам да махна Гари, защото той най-много се лигави, а ние не приемаме лигавищи. Ма той не ми да кирката. Аз се направях, бе, ако не знаеш. Кирката е обща, Допчо. Допчо, дай ми всичкия си кабелстон да довърша това. Чакай. Няма да ти дам кирката. Допчо, дай тук кабелстона си. Не там, тук, за теб. Дай си кабелстона, трябва да довърша по-скоро. Хоб, бе. Както и да е, YouTube да ти знае поне името. Защото ти не слагаш информация все пак. Мразим. Дай ми да ходи. Да, хора! Само да ви кажа още от сега. На Slack, долу на Gamer, долу на BG, не се абонирате в никакъв случай за него, защото той се лигави, аз го познавам. Той се лигави и той се репсува на всяка секунда. Вика, ние сме приятели и след 5 секунди ви псува. Дойди си, бе. Ама само псуване. Ма ти си само псуване, а пък той е само... Нати кабелстон за тебе, бе, свиленче. Дай. Добре, и на мен вече ми знаят името. Свиленче. Свилен. Да, свилен му е името. А на Гари 15 името му как беше? Ти па да порасна точно. Вентислав. Вентислав като вената. Не, Вентислав не става за ютубър. Вената... Поздравявам, ако гледам този. Едва ли. Ти каза, че Вентислав не става за ютубър и той значи, че искаш да кажеш, че вената не става за ютубър. Този Вентислав тук пред мене! Не вената! Мангала ли, бе? Да, бе, погащи, бе. Да, аз съм без гащи, какво да направя? Без панталони по-скоро. И как носиш обувки, като си гол? Имаш абсолютно нищо на краката си, носиш обувки, бах, странния скин. Така че, хора, напишете Old Boy win on the skin match, защото погледнете, той има обувки на кожата си. Това е нереално. Ама аз съм без гащи с обувки съм. Няма как! Без панталон съм, а пък съм с обувки. Окей. Екстрем бой. Кой ще кажеш да се абонираш за мене? Аз съм се абонирал. Топчо, ти кой ще кажеш да се абонираш за мене? Окей. И ти на...
Що ма махна? Щото не се яде храната, тя се пази и когато трябва, скачаш от лъра да ние я пазим, защото нямаме жито, за да направим уик. Ми добре, те и кажи бе. Ние вече ще казахме един път. Да ма адни. Не Дори преди да снимаш клип. Да, и дори преди да те добавя, чакай. След 59 минути ще мога да те добавя. Да. Тоест 1 час. Искате ли да играем през това време Team Skywars? Къде? Еглар ще е по-фани. Тука! Еглар ще е по-фани. Кое? Еглар! Еглар! Бързо! Ама чакай, аз само да първо. Еглар с едно, всички Еглар с едно, бързо! Чакай ти бе, къде е Егларс? Абе лъка бе, умен! Ето го. Не бе! Егларс едно влязох. Влизайте ги Еглар с едно. Чакай, че ме мича аз тук, докато не заради лоби, че съм с текчър пак. Бързо, спейс! Спейс е единственото, бързо, Гари, няма време! Вътре съм в Егларс. Едно, бързо и спейс! Допчо цъкни хартийката и кой тим да сме? Зелено. Бързо, зелено. Готово. Аз съм на зелено. И аз съм на зелено. Тоя клип ще бъде нещо като стрим, ама... Нещо. Нещо обаче, не стрим. Що ще е дълг? За той. Освен ако някой не ме прецака шибания клип. Да, наистина. Или аз ако не се го прецакам. Тя Да, вече ти да... И представи си през цялото време не си снимал. И да Не. След 20 секунди почваме хора. Всички зелени ли са? Да. Да. Браво. Всички зелени ли са? Да. Аз дори ще проверя. Има само един Марио 7А. Окей, Браво. защо сме затворени в тази дупка? Защо? То почваме. Марио. Играл съм майтой. Опа, щях да се хвърля. Опа, гадна стая. Аз търся... Голд! Диаманти! Къде са диамантите? Търся диамантите. Айрон! Не. Голд! Не, къде са диамантите? Диамантите, къде се излиза, бе? Къде е тъпата врата, бе? За вратата. Къде виж вратата? Няма ги тук. Къде са диамантите, бе? Някой помни? Ето върта. Аре, бе, къде са диамантите, бе? Трябва да са в самолета. Няма как да са извън самолета. Представи се да са извън самолета. Ето ги там! Гъле! Ние трябва да построим табло, след като натрупам. Аре, бе, аз имам само 2, мога да построя. Абе, вие нормални ли сте? За 5 айрон ще ми даде един дървен меч. Сериозно. Да, това е тъпи оферти, аз ги знам. Всеки да внимава, защото строя. И аз съм за тебе. Опа! Значи, ето. Браво. Ама построи хубаво да не падне. Колко диаманта дай? 6. Ето, то стига точно за... Горе обират голда. Марио 7. Але бе, Гари, ти сега си купи нещо айрон, нали? Не, аз сега събирам айрон.
Егоист. 3 диаманта! Ама 3. 4. Някой да вземе храна да си... Леко да не паднеш. Искам и аз малко. Ето, готов съм. Някой бързо да отиде за храна да си я разделим после. Ами аз мога да направя само малко. 4 моркова. Уху! Един диамант. Иврито за един диамант сериозно. Да. Аз съм егоист, ще изям всичката храна. Къде беше Буда? Горе, нали? Опа, айрана. Уху! Ще имам още 4 моркова. И няма да си ги поделя с вас. Аз съм Марио. Добчо, ако събереш 5 диаманта, можеш да отидеш да си вземеш броня. Айран. Коя броня, бе? Айран броня. Аз имам 5 диаманта, тъкмо. Аз тук на Марио му събирам голда. След 8 секунди и 5... След 8 секунди и 5 се спамва един диамант. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ние кой отбор сме? Ние сме почти пълни, само един ни липсва. Нашия строи където иска. Махнете се от диаманти, аз ще ги подобря. Абе, тези хора не са нормални. Какво направи? За една пържола само... Опечена, нали? Да апгрейдна ли или да си купя брони? Апгрейдни! Добчо, ти как решаваш? Да ги апгрейдиш. Ще бъдат по-бързи. Чакайте, махнете се, само 2 ми трябва. Някой да забеляза, че отиваме към главния спаун. Някой да забелязва, че там има хора. Да. Така, супер. Аз ще следа малко. Апгрейд на левел 2. Да видим. След 6 секунди се спам. 1, 2, 3, чакай. 1, 2, 3, 6. 1, 2, 3, чакай. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1. 6. Някой кой се приби? Аз. Как падна за Бога? Да. Не бе, аз не съм паднал. Аз се ударях. Падна! Не ми бягай! Трябва да го обгритна. Вие по средата ли сте? Не. Така, супер. Взех си нужните диаманти. Аз събирам гол. Аз събрах диаманти. За сет! 4, 5, 6, 7, 8. Точно брои на бебешки. Разима да врея. На 6-та секунда. Суджук! Ко бе? Суджук, бе. Падна ми един суджук. Не се галя така, видях се свитче. Полиловото. Вижте ми гащите. Браво, поне малко ги закрих. Ама малко. Дайте ми малко. Точо, махай се вече. Махай се, мой ред. После съм аз. Трябват ми само 5 диаманта. Нашия банан ни спръкна от тъй. Аз имам 4 диаманта, още един. Опа! Топ съм. Леко, лек. Добче, аз съм сега наред. Сега още един диамант, плиз.
Айде. Някой заби тук. О, някакви тролфейс и банана са... Тоби го на един удар. О, Почти фул дъма съм. Хора, на колко секунди са пуска тоя? Гари, махте. Мой ред е. 14 секунди. Аз събирам лейка по лейкичка. Някой се сбива тук. Айде! И на мен ми трябва. Още 10 диаманта ми трябва. На мен е още 5. Ще стачкувам! Опа, аз взех един. Ще стачкувам! О, Ще той е тук близо, той е близо до той ще си направи някакъв да му вземе диамант. Але, махнете се, бе, трябват ми 12 диаманта, махнете се, бе. И на мен ми Защо? трябва. Ще се махнете ли? И на нас. Ще го щупя. Кой ще щупи бе? Ще го щупа, ако не се махнете. Щупи го де. Ще ва репортна за хак. Какъв как бе, какъв как това? О, това съм аз. Аз искам само 2 диаманта ми трябва. Само 2 диаманта. И на мене. На мен ми трябват малко, дайте ми всичките с диаманти, бе. А да, бе. Да, бе. Те половината бяха моите. Аз взех Няма само. да, направо. Аз взех един. Дай го. Как иска да кради от мене? Добчо взе повече от мене. Добчо, дай. Имам 3 диаманта. За мене са. Мой ред. Марио. Добчо виж го като първия идиот. Аз ли, бе? Не бе, Добчо. Дайте ми един диамант, моля ви се. Добчо! Нищо не са. Проси един диамант. Значи... Взех един. Добчо, стига се крадя от мене. Еми, мързима да чакам. Той другите има. Взимат. Добчо, отиваме ли на Спарта? Чакай, как се правят златни ябълки обаче? Па няма златни ябълки. Има! Опа! 32! Има 2 злато! Найс! Аз искам да събира злато. Аре, Добчо, бе! Не дей, бе! Yes! Ще направя златни ябълки за всички, елате. Ото аз искам. Изчакайте малко. Елате, ще направя златни ябълки за всички. Еми, Добре, аз... 22, елате! Чакай, аз само искам да се взема. 5, 6, за всеки по 6. Една ябълка си отива на вятъра, за всеки по 7. За теб, за теб. И за това е. теб. О, аз съм 7. И аз. И аз. Добре. Всеки има 7. Диаманти, Няма, диаманти. аз ще събирам диаманти. Да, Съберете 32 диаманта, за да направим легендарка. Не! Аз събирам 32, аз имам 8 сега. Аре, бе, Гари, убираш всичко и сега няма да ни дадеш златни ябълки. златни ябълки. Аз искам да взема блоката. Ама ти си голд! Трябваше да ги изтъпиш за го златни ябълки. Аз за златни ябълки не трябва да... Не, бе! Забавяме от кастрич, брат. Да, Венце, направи го по-стабилничко. Левел 3. Аз ще взема златни ябълки за мене си.
Года мога ли да направи нещо? Имам 15 диаманта. С Года мога да се взема златни ябълки. Не бе, казахме ти 1000 пъти! Марио ходи да напада. Някой иска ли? Някой иска ли такива? Допълнително 3 ябълки някой иска ли? Заповядай. Ей, един диамант. И заповядай. Мерси. Някой иска ли ми 2 ябълки? Не. Аз Аз на Спарта. Я. Аз събирам диамантите. Нашия го бутнаха. Ела, Рожо, това е... Гари, Изяждам ябълка. Чувам някой да се прибива. Гари, бой. На малко е за... Много добър, бягай! Гари, помощ, Гари, бой! И да, хора, ние тук... Още 4 диаманта. Хора, много сме добри. За сега... Застигам с диамантен меч. Помощ! На малко съм, бий го, момента! Ще ме убий, бе, момче! Марио прото! Марио! Айде, взех 32 диаманта. Топчо, ела да ти дам още 5 бонус. Ама, за какво Аз са... ще отида за 8 още. Аз ще отида за 8 диаманта. А защо събрах 32 диаманта? За легендарки. Аз ще събирам 8 диаманта. Отивам да купувам легендарки. Ма подобрени ли? Да. И то няма други легендари. Колко много злато, аз ще се направя поне един стак голден ябълки, бе. Айде сега, за мен е една таква си ябълка. Аз ще си направя много... За всеки една легендарка. Ама аз имам само една. 30 златни ябълки, what the fuck? Айде, Допчо, ела да нападаме. Ой, Марио, не е то такова. Помнете, Марио. Нашите са много добри. Марио дойде и спаси този. Спасима мене. Като бутна един. Да, човек. Какъв Марио, какво ще прави с мене? Бързо. Направи си голд ябълки. Отиди Допчо на нашия остров и си направи голд ябълки. Аз тук събирам. Аз имам 8 диаманта. Има ли голд прави? Да се направя... Гари, колко дъмата имаш? Аз имам 2. Аз имам 27 такива. Гари, ела да ти дам дъмата. Аз имам 17 голд. Аз имам 16 дъма, Гари, колко ти трябва за лек? За лек? Доста ми трябва. Значи 16. Аз мога да си взема направо такъв диамантен меч. То аз имам. Аз от твоите диаманти, аз си взех диамантен меч. Имам пауър единичка лък. Браво. Чакай, не виждам нищо от стаята. Гари, направи трети лева да се спамват по-бързо, нати още диаманти. Трябват ми 20. Поне още малко диаманти ми остават. Дай, чакай, на спална има... Трябват ми още 6. На спална има някакви... 15 още 5. Гари, на спална има някакви бързо, Спартак. Спартак ли влизам? Да. Чакайте, трябва да ви дам 5... Бързо, Хикс. Идвам Хикса. Чакайте, трябва да ви дам 5 златни ябълки. Ти не става, бе. Тук ще ми идва. В моята база ще ми идва. Допчо! Елате да ви дам 5 златни ябълки. Нави. Има
някакъв тук. Аз имам 30! Не ми трябва! Аз имам 30 мисии. Това ще ме заболи. Бягай! Той не ми се метна! Хора, на този клип ние ще сме уинъри, не душвам го, не душвам. Опа, паднах! Ние двамата ще сме уинъри. Май. Окей, А аз той не те ли спална надолу, Допчо? А? Той не те ли спална наново? Палва го наново, ама не... Опа! Хикса, никой не пази Хикса. Ето го. Чакай, мърди само. Опа, долу! Това е май. Давай, браво. Опа, идват на Хикс, бързо. Колко са? Бързо, до Хикс. Дама меч, Хикс, бързо, бягай. Дама меч. Дай на спортата им ходим. Точно, спална ли те наново? Да. Браво. Почти да събираш работи и ела с нас с супертакти. Обаче там много лошо са застанали, до Хикса са много лошо са застанали. Гари, ела долу, има много злато. Да ти го дам ли всичкото? Давай. Чакай, аз левел упнах на това злато. Левел упвай на всичко златно. Още Аз два. няма. Тук ми трябва. Правят ми два ингата само. Един. Левел. Колко? Дай ми го. Чакай, ще направя левел up и на айрана. Той много бавно се събира, трябва и 20. Аз имам 11-12. Аз имам 20 вече. Ехо! Някакъв е мидъл. Някакъв е средата. Мидъла ли? Давай. Давай, Хикса! Запушени сме. Хикса. Аз съм с кожена броня. Пазете Хикса! Какъв Хикс вагон? Абе, Хикса е средата, бе! Аз се екипирах. Браво. Аз тук левел упвам на почти всичко. Къде си? Мидъла! Горе! Давай! Заборил го. Мидъла горе. Така. Избъртах си косата или там. Допчо, ела да си направиш едно айран нещо. Давай! Бой! Къде си, Допчо, ела да си направиш айран да си... Аз имам базата. Обой, как ще ме се фаля? Нямаш ли диаманти? Тук нямаш. Помощ! Чакай, аз съм... Някой да направя тук твои. Опа. Някой да вземе бобче тук да го слушаш, защото някой не прави твои. Настрани. Бързо! Отиди да вземеш бобче, бе! Ама какво бобче? Аз имам само мога да се взема едно обсидиан. Какво ти дадеш? Даже обсидиан не мога. Какво ти да само ми го служите? Само каквото и да е. Готов сандстоун. Ето, служи го тука. Нати блокчета изкачи се. Аз се развих както предишния път, дед преди да умря се развих. Колко много диаманти! Левел 3, what the fuck? Вие откъде взехте дъма мечове? Взехме си ги. What the fuck? Ела, ето ти диаманти, Допчо, ето ти диаманти за... Аз имам 36! Колко бързо събира той нещо, Елате мидъла, пазете мидъла да не го презема. Ама, вие как се взехте дъма мечове? Ама има там за 12 дъма меч. Мидъла, един сторе мидъл, бързо, Гари, лък. Гари, мидъл, трябва ти лък. Лък. Мидъла там е. Чувам мидъл, бе.
тичай, не скачай. Мидъл е. Някакъв айрон по средата ще ми идва. Чакай, Гари, не идвай. Не отивай. Идвам, добре. Ай, готов съм. Ето тук е една дядка. Давай, буткай го. Дай лъка, аз съм. Абе, тази дядка не мре, аз мога да ти раба. Абе, дай лъка, бе. Тъй бе, аз нямам... Абе, аз нямам се стрели, бе. Крънца, бе. Абе, аз имам две стрели на кръст. Аз имам само 16 дъмата. Дай дъма, бе. Аз имам един За мен аз Тук някакъв минава, бе. Тук някакъв минава. Идва и там. Бързо, мидъл. Гари, мидъл. Гари, дядка, мидъл. Дядката ли, бе? Опа, Спайдермен рип. Бе, аз ще да се самоубия, хора, бе. Някой- Имам 47 диаманта. Ела. Добчо, Гари, дай ми половината, на мен ми трябва за лига. да, още малко събера, бе. Но малко съм събрал. Аз как да вляза по средата, те не ми я. Има си малко пътче. Ама малко. Там. Аз трябва да си направя лек задължително. Някой да не падна, бе. Елате Аз съм бив. при дъмътата. Да ви пазя. Още малко за лек. Гари, да ни се приби. Не, аз съм по средата. Марио и още един се прибиват. Марио и нашите се прибиват горе-долу, да ви кажа. По средата? Не, нашите се умират се, падат и глупости. Да, те постоянно умират. Ай, как ще... Нашите са слабаци, само ние. Това стана като стрим. Хора, Да. тук е някакъв случай, тук е някакво... Топчо, искам да те питам. Как мога да се чуе, човек? О, в 10 без 20. Аз умрях. Значи, някак се телепортира пред мене, удари ме с ръка и свърчах чак в другия край на мапа. What the fuck? Опа. Падна ми устата просто, момиче. Буквално Не падна. те. Пребери се! Някаква бука ще ми влезе в устата. Точно. На мен ми трябва Аз поне имам пари. Поне за мен. И там дъматата при дъматата летят, Гари, летят. Гари, ето ти дъмата. Кой не е обрал гол, да бе? Толкова много голти има. Не, чакай много. 15. Аз се радвам на 15 гол. What the fuck? Много ли се радваш на това? Не. Чакай. Някой да ми събира от диаманти за броня. Ама ти, то там валят диаманти направо, бе, братле. Кой искаш да ти събира? Мага, човек, аз мога да се взема почти цял. Аз се взех направо цял сет. Аз се започнах както... Преди само, че малко по-бързо. Малко по-бързо. Тогава ще подредя. Аз тук чакам тако. Добчо, да не си ми барнал. А? Да не си ми барнал тук. Ей ти малко. Няма се. Аз съм тук най-бедния. Идвайте. Аз съм най-силния. Аз няма да идвам. Аз съм най-силния, вече имам лек чак. Аз тук чакам. Чакайте, трябва ми дъмата за лък. Някой да има дъмата. Аз мога да се взема лъка, ма... Трябва ми лък спешно. Аз се събирам за мой лък. Чакай, аз ще погледна колко има лъка.
Power 1, Punch 1, Power 1. Power 2, Punch 1. Кой ще събира 32 диаманта за Power 2? Аз събирам... Колко са? Колко са? Такова 32. 32. Добре, аз имам 28. Събирай, аз ще направя... Добре, ама Банана Джо ми събира. Какъв Банана Джо, бе? Виж го то с Банана Джо. Това не е Банана Джо. Значи 32, нали? Имам 31 и Забора. 30. Аз трябва да направя много странички. Много добре. Чуйчове да прави... Аз направих стрели, ама трябва на мен да ми дадеш лука. Не ги вземай! Не ги вземай! Защо пък да ти дам на тебе лъка? Ама аз съм по-точен, братле, аз съм убивал, аз съм печелил игра само с яйца. Ами ти какво мислиш, че аз съм правила? Оф, лъка ще измене. Абе, то с някак се телепортира до тука. Нали аз този дет се телепортира минимум. Аз ще събера 32. Как те е убил, бе? Той дори няма броня. Ми да, аз то нали, после го уби Марио. Събори го Марио. И да не беше един Спайдермен. Да. Аз се го убивам. Колко? Ела, на ти блокове. Отиди го вземи. Отиди го уби. Опа! И тук наши едни само умират. Нашите просто... Ку-ку-ку-ку-ку. Аз тук ще съм мафака за малко. Аз ще съм... Мафака и аз съм мафака и съм пръмпи. Ей, то срут ще спечелим ние. Да, 100%. Само още 5 диаманта ми трябват. То ние играем сега. Ние играем почти от 1 час това. Как и... Да, той играем един час. Само 1 диамант, давай. Thank you! Гари, трябва да ми дадеш стрели, аз вече ти купих лък. Как ти ми купи лък, бе? Аз го купих. Абе, аз си купих лък, бе, дай ми стрели. Добре, като се говори за 20. Дай. Това, мъса. 40. Не, дай. О, Дай ги, бе. някакъв беше рип от мене. Браво. Ох. Ама за първи път... Аз отивам на Спарта, защото няма какво да правя. Не на Спарта, аз отивам Хикс. Допчо, идваш ли Хикска? Допчо, идваш ли Хикска? Ей сега. Остана, бе. Нашата панар ма бутна! Наша ма бутна! Наша! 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 И какво? И аз се паднаха, но... Защото е по-добре да паднеш от собствения, отколкото да те уби хакер, кажи. Аз му пиша идиот! Да. И... Трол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 о. Убийца, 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 убийца. На мене ли говориш? Не, на един със скин на трол. Нашия е бах ти тъпия. По-голям идиот от него не съм виждал никога. Напротив, ти се виждал вече. Кой? Аз! Кой? Ти мене си ме виждал, аз как идиот съм. Направих 2 панталона!
Аз килнах двама. Мерси за панталона. Тако трябваше да сменя моя ръкавичка. И ти умря за всякия човек. Ами брат, нашият напанар как? Ще ма бутни, братле, как? И така. Мразя да играя с такива ботове. Ти кажи на Допчо как вчера ги саднахме. 50 пъти саднахме. Хора, ако искате да играете с нас, може на iHop да сложи скайповете ни, поне да играем заедно, да не играем с идиоти. Да. Майка ти, ща целя слака, бе, момче. Не дей да ми грабиш златото за милиони. Ще 100% ще остави скайповете ни в описанието. И ако искате Не се познават както го познавам. Едва ли. Ако искате да играем... Але дай ми малко, бе! И да, аз тук се седя на мидъла и ги убивам тез. И ако искате да играете, както казах, с нас, моля, посетете скайповете ни. Само пишете на този стационар. Но едва ли може да ви... Аз точно да ви отговоря, защото аз по принцип винаги съм на отпочиващ и някой като ми извиня, аз го игнорирам. Питайте Гари, аз говорих с мистер Чус и го игнорирах много време. Да, мене игнорира поне 50 пъти. Да? Кога ще сваля за малко шапка. Така че може само сутрин да ми се обаждате. И на мене. Ама чак след 12 часа ми. На мене можете да ме звъните всеки ден, колкото часа си искате. На тебе ли бе? То на тебе, значи звънят ти 5 часа преди време си момче. На мене, хора, от сега обещавам, ще съм на линия. Обаче, при едно условие, никой да не ми спани. И на мене. Иначе аз направя да отпочиваш и бай-бай. Просто игнорирай. Обвинявайте другите хора, които ни спамят. Не нас. Майката селска, бе. Ах, твоята семка мръсна. Като радва в петък, пуша за това. Да, както ви казах за скайпа, обвиняйте тези, които ни спамят, не нас. Така, още малко и ще събера за хубавия лък. И само оня идиот пак да ни ма бутни. Мидъла, хубава. Добре, мидъла е добре. Само още две. Така, един. Та-да! Не! Куче! Мина ми през клавиатурата и не паднах! Ще ти мина през клавиатурата ли, бе? Да, и не паднах. Поне за първи път. Ами преди на Skywars кучето ми е минало през клавиатурата и се падам. Как плънчи хубавия лък? Така, отивам. Супер! Супер! Паднах! Два човека падна! Пред лицето ми мина. Пред лицето ми просто. Някой да има 20 диаманта. Имам 12, мога да ти дам. Ми дай 12 тогава. 13, значи. Ето бе! Мистер Трол, още злато! It's rain to go! Значи Airsoft 2 пъти, Cold Boy Един път! Гари 15, един път. Ами аз съм проверял. Един път! Не един път, два пъти! Кой? Ти? Кой? Имаш ли още 4 диаманта? Как два пъти бе? Бях един път. Да. Дай 4 диаманта.
Хора, аз имам такова мидъл. Ай, чакай мене, аз само тук да събира диаманти за по-сирко. Опа, аз не отивам мидъл. Видя някакви, нали? Много силни дъма. Как са тези домове? Искам... Да, нищо не мога да кажа. В гроб съм. Още злато. Значи още штрали. Още... 7 диаманта имаш ли? Гари, събери за Дай 2 7 лега. диаманта. Ще подпукам. Гари, събери за легове. Аз събирам точно за той. Събирам... Ама 2 лега. Не, да, защото то 100% ще се приби. Топчо, пак ще падне. Еми аз... Хора, само да кажа, Ход не е добър на Skyward, бе се пада, ние сме играли с него. То ти сякаш, че не си падал. Само един път, ти вече 2 пъти. Да, защото аз повече са бия. А ти пък са... Убих, питай Гари, убих почти 5. И аз убих 5. Добре малко повече. Ами аз съм убил повече от 5, че и повече от 20. Защото аз Да, само... да, от 1300. Ай, ела тук по средата да те видим как ще ги убиеш поне 5. Дет ние ги прибрахме. Без легендарки. Пък ти дай легендарката е пада от това. Гари, колко диаманта имаш? Трябва ти 60... Трябва ти 64. 21 прекъснато и ведно. Бъгнах се. Леко, че пак да не падна. И аз не съм проб. Рип червен. Зеления за сега зелените имат 5 играчи. По-скоро... Да, 5 играчи. Марсол! Рип някакъв. Дядка! Вижте колко много кила имам. То как се вижда? Тук някакъв се спамва. Аз го убих. Не знам кой го. Как ти ще го убиеш пред лицето ми, бе? Гари, аз събирам малко диаманти, ако ти трябва. И аз събирам диаманти. Аз трябва още 62. И доста трудно ще ги събира. Все пак няма да е толкова трудно, защото имаме машина 6 левел. Опа! Кетрек! Ще го събера. Аре, спри се да идваш тук. Абе, то струл вече почва да ма дразни. Ами, то зато е трол. От аз малко ще обикалят. Ама то как го спамва то струл тук? Ами, той вече е дисквалифициран. Той какъв цвят е? Амарило. Ама той значи е жълт. Жълтия е дисквалифициран, защото им сипихме яйцето. Само един трябва да е. Само... Да, Дочо, битуваме! Ей, виж, обради. Ма той падна. Ау! Пази се. Ей, ко става, брачет? Костатро. Гари, бързи, мидъл! И що пак аз нямам лоши легендарки? Идват 3! Мидъл! Аз да идвам! Не идвай. Бягай, Допчо, бягай за свободата си. Добре, аз защо излязах тогава с това? Нати още 6 диаманта. Нати 6 диаманта. Абе, как ще ме оцелят, бе? Що ни... Умряли? Да. Щото аз... Дай ми всичките си диаманти. Това бяха. Абе, Допчо, как пак ще умреш с най-хубавите цвята ми, бе? Нали беше прове?
Какво да направя, че както върват и само мене целят? Ами казах ти, ела тука да се пазиш. Не! Трябваше да си взема храна. Ами да, много трябваше. Колко лега имаш? За 2. Браво, да, един. Ау! Само един има от Амарило. Така. Гаре, там по това път, че не ще го яш. Там по това път, че има трима. Ако стане много напечено, ще го ядем. Чули? Ела. Ние да тръгваме ли? Опа, ето ги тримата бързо. Те не обстрелват. Той допчу идва, не стигате. Бягай! Опа! Аз чувам към сините. Ти нормален ли си, бе? Погледни какви яки айтеми имат те. Ами да им щупим яйцето, ще да ги схвалифицираме. Опа! Стана напечен! Ям само обикновена ябълка, ям само обикновена. Бой! О, колко с пъти ги отстрелях! Имам чак 20 стрели. Аз си имам друг. О, здравиха им пътя! Как им го здравяват, бе? С TNT може да се купува. Опа, трола! Житко! Ясно пънч, бе! Аз имам пънч едно, пара, две, трябва да... Това е мъжа! Аз тук умирам, просто аз умирам. Гаре, не дей! О, бих един! Много добре. На мен, Гаре, Още един! Къде? Гаре, отивам за стрели, идвай, да ни паднеш. Аз съм 48. Гаре, бързо ела за стрели. Ела поне да не те убият, а да се запалиш айтемите. Аз отивам за стрели. Топчо пак си изгуби всичките айтеми. Колко пъти умря, бе? Много. 3. Това за мен е прекалено много, аз само един път съм умирал, питай Гари. Да. И аз един път умрях. Допчо, нали си бил голям проде? То само аз да падам, а пък вие нищо не правите. ти! Не бе! Как падам поне 30 кила, даже повече! Аз не дойдох, защото събирах тъгула за лего, бе. И аз! Ти Тогава... събира, аз събирам. Ти събира, аз събирах. Ама аз събирах нещо друго за стрели или какво беше? Събираш и за лък. Да. Оня ни идва отгоре, да знаете. Не се забърк. Идва ни отгоре. Не се забърк през него, просто го убивай. лагна ми! И на мен. Опа! Това е Марио. Ще бил Марио. Нали аз се изплаших. Те пак строят пътя, май. Аз ще си събера за кирка. Ти събираш ли за кирка, Гари? Не, аз тук сам събирам за лего. Гари, събери 20 диаманта за кирка Efficiency 3. Аз вече имам 31. Вау! Още един стаж за лек. Аз имам вече 34. Имаш за лек. Аз просто събирам, не ми пука какво ще събирам. Дай за кирка! Да, ела за кирка, то струва само 32. Айде, Марио пак умря. Брах ти слабака. Опа, тро. Ама дай, вземи ти кирката. Тро. Efficiency 3 е Да. Абе, да, ти убиваш само, на мен ми трябва да стрели. Те нашите са много слаби, само ние сме против. Ти правят пътче.
Ето пак коня горе идва. Ладно, стреля го и ми бъгна. Не! Край, вземи яйцето, край. Умре! О, не го изчупил! О, той имаше да чупи бедро! Удрасно! Бягайте! Бедро си сложите там, бе. Не, обсидиан. Седям. Просто не го... цялото не го направим от обсидиан. Аз искам да взема... Златни диаманти. Ела да счупим този път поне. Ела, дай кирката. Дай кирката да щупа пъта. Гари, дай кирката. Гари. Бе, чакай, бе, може. Абе, Гари, бе, дай кирката, бе. Гари, че си скрънза. О, внати една кирка, бе. Вземи една кирка, тук има. Абе, Гари, дай кирката, бе, скрънза, бе. О, Гари е скрънза. Повече няма да игра с скрънза. Чакай. Гари е скрънза. Опа. Не копай под мене, бе! Опитах се да се изкача. Гари е скрънза, не ми да изкопа. Като пътя той се иска, само той. Топчо! Мерси много. Няма проблеми. Топчо е тук. Той кога не е бил тук? Той кога ли не е бил тук? Даде. То кога и Венци не е бил тъп. Напротив, бил съм някакво. Не. Да отиваме ли на червените? Гари, да отиваме ли на червените? Ами, ние сме останали само с сините и червените. Ние сини и червени сме останали. Тя го в базата! Убий го! Убил го! Бързо, Рошо, някакъв! Бързо, помощ! Ела, бързо! Гари! Ама аз не идвам, бе! Ами не, бе! Тук има един Рошо! Убий го! Не, аз виждам. Опа, Трола взима диаманте! Ей, Трол! Ти ще умреш, Трол! Ще умреш в мъки. Трудни мъки. Бягай. Чакайте ма, аз отивам. Вземам един лек и скачам. Ама ела да бием червените. Ела да бием червените, че те са най-много. Пак ли те слух? Той Рожо... Не, те са направили път, идвай. Опа, Трола пак е тук. Комплексиран звяр. Идваш ли, Гари? Да, аз съм при вас, ето съм. Аре. Бързо чупи. Какво? Какъв е това хак? Убилита! Какъв е това? С един хит ме уби! И стана на маманите си! Какво? Holy shit, помагай! Къде сте, бе? Помагайте! Там горе са! Идват червените, не, просто не! Бягайте, червените! Ако агията пак не беше съборил, нямаше как да не падна. Скарай той е! И ще те пратя там до стената. Ще кажа, аз пръщам. Гари, дай диаманти! Имам мишин! Това ми краде диамантите, разкарай го!
Май махна се, махна се. Щупи му под краката. Не. Значи диамант. Не е честно. Той какъв блокираше, бе! Обидал си един удар ли? Не с един удар да ме изстреля на майната си на мапа. Човек, къде ще ми е, къде ме е стрелял, добре, че го съборих от той. Аз го убих спокойно. Сега мога само степ да си направя. Ако само с мене да си направиш. А? Ако само с мене да направиш. Само сет! Аааа! Дай ми диаманти за меч, дай ми два... Още един диамант и ще се направя дъма меч. 11 диаманта отивам да взема. Значи топчове за тебе! Значи... Айде бе, на мене само два ми трябват! Значи един. Даже имам един бонус. Кой иска после да пробвам? Това е много яка игра, просто така игра не съм играл никога в живота. Нали? Ние миналия път вчера, дето постоянно фейлваме. Вчера направо се провалихме на Тойс. Много беше скучно. Ние не виждаш, че ни пъжехме да крещим, да викам и да закилям. Едно сме напили. Напили. Абе, едно дракона видя. Едно сме напити. Напитита. Сините имат планета. Каква планета? Синя. Не на планетата Земя. Събери ме за един лег. На мен ми трябва за златни ябълки. Да ти дам един лек? Да, трябва ми, събери ми за един лег. Мога аз направо да ти дам сега лек. Аз имам два. Леко да ми съметнеш. Че това ще е една Аз съметна бе, аз стоя мирно. Ама като идваш леко да ми съметнеш. Ох. Така, на мен ми трябва... What the fuck, машината събира поне 2 стака айрон. За айрон. Мен ми трябва на... Аз ходях в базата на червените и ма прибиха от бой, защото те са 1000 човека там. Да бе. 1000 човека. Ти са трима бе. Зелените са най-много. Да, ние сме протата. Ние трябва просто всички... Човек, знаеш какво? За малко да не вземе яйцето, братко, падеше надолу и човек гледам. Не, той ще не вземе яйцето. И човек, долу имаш, добре, че имаш и такова. Човек, той после дойде пак, телепортира с нещо и после аз съм някъде. Отидох пред той и чупише обсидиана и аз качам и викам, ти обсидиана го прибих. Док, че пак има дървен меч. Ами мързима да хода да събирам неща. Ама ти така винаги ще умираш. Ти вече имаш 4 умирания. Аз имам едно. Кой колко умирания има? 2. Единият 4, другия 1. 5. Аз съм средния. 5. Аз съм 5. Той има вече 5. Гари, дай един лек. Идвай бе. Ами. Опа. Оня е там. Да. На ти стреля. На си. Ете. Уау, някакви са... имаш ли 32 диаманта, защото ми трябва за лък? 32. Ти бъде, така ще се сменя. Ти колко имаш? 58. Дай 32, бе! Но искаш!
Аре бе, братле, бе! Поне и двамата ще имам яки лъкове. Да ги бе. Значи 4. 37. Как ми огрива всичко дори. Аз тук съм. Аз съм... Някакъв трон идва тук да ни чупи пътя. Бой по него. Да, добре ще го преби. с дървения меч. Той го убита с дървен меч. Вика ли му Допчо дървения? Добчо е лала, пазото да сега мисля. Значи червените убраха от тази сините. Yes! Yes! Сините са щупили на тия. Трима на петима край, те са рип. Хора, това е нещо като стрим. Другия път на Ноя Хоп направи стрим на тая игра, Ноя. Някой ще ми каже как се прави канал. Значи да го значи купиш да оправиш пътя. Канал в Twitch. Да. Ами, после ще... Не знам. После ще науча. Ти имаш ли бе? Да. Беше после. Ама не стримвам. Аз гледам просто стримове. Ти да ме кажеш